В ателието на майстор Слава Бълджиева ще се възхитите от красивите пана, уникалните кукли, сувенири с народни мотиви, черги и какво ли още не е изработени, че занаята художественото качество. Слава Бълджиева упражнява занаята от 32 години. Работи на вертикален и хоризонтален стан. Използва и стари, и нови техники. И е отворена да обучи в занаята всеки, който се интересува от него. Както казва майсторката, качеството й дава много свобода. Използва много багри, цветове, създава красиви композиции. Ателието по художествено качество се намира на улицата на занаятите, възстановена и стопанисвана от Регионална занаятчийска камара Пловдив.